Име? Казвам се Пламен Бейков. Казвам се Мариана Цветкова. Професия? Класически певец. Изпълнявам опера, кантатно-ораториална музика и църковна музика. Оперна певица, макар че бих искала да бъда определена като музикант. Или, ако обединим нещата, съм певица на класическа музика. Къде живеете? Живея в Русе и в София. Живея в София и в Ню-Йорк. Моя дом е в Русе. Живея в моя собствен свят. Какво ви свързва? Основното нещо, което ни свързва с Мариана, това е личността на нашия учител Борис Христов. С Пламен ни свързва приятелство и професионално сътрудничество от 24 години. Запознахме се в Рим, при Борис Христов и не спираме да изненадваме себе си професионално. Този буен романтик, замислен мечтател, страстен рицар, този Борис Христов е толкова близък до нещо наше, национално, което трябваше вече исторически заченото да озрее и да се роди във всеки от нас, българите. Но многоточие той е сам единствен. Луд, облякал своята старовремска ризница, турил протритите доспехи, яхнал милия си кон и безпрепятствено тръгнал напред. Накъде? Оставя само пътечка след себе си. Странен спомен за странен рицар. И кой ден си го написал? На 24 декември, в навечерието на Коледа, 90-та година. Интересното е, че на 25-ти в 5 часа следобед сме имали урок, както и на 1 януари в 11:30. И на 1 януари от 17 часа. Тогава се правиха видеокасети. Официално имаше дни за прослушване, поне аз така се явих. И беше в тогава консерватория, сега музикална академия. И явиха се доста хора, може би 100, не помня точно колко. И записахме по една ария, доколкото си спомням. Си спомням даже аз какво записах. Паче, Паче, от силата на съдбата. Една от неговите най-любими опери, аз мисля. Любими за Борис Христов. И имахме едно малко интервю, как се казваме. Тогава това интервю говорише директора на тогавашната академия, господин Пламен Карталов. И така след 2 месеца ми се обадиха и това, което много беше щастливо, обадиха ми се точно на имения ми ден, на 15 август, че съм одобрена и сме 4 човека, които заминаваме. И беше за мене първата ми голяма победа. Аз бях на 23 години и нямах никакво музикално образование. Бидейки възпитаник на класическата гимназия в края на абитуриентските дни, в края на последната учебна година, хора за църковна музика, който имаше там, момчешки хор, имахме концерт в криптата на Свети Александър Невски, така прощален концерт, и тогава при мен дойде една възрастна дама, така много изискано облечена в бяло, която каза: много ви харесвам как пеете. Това беше през 86-та година още. И вие трябва да станете ученик на Борис Христов. И аз много така се очудих. По-късно разбрах, че това е неговата така духовна приятелка от най-младите му години и неговата вдъхновителка да тръгне по пътя на пеенето, Пенка Касабова, най-малката сестра на Гео Милев. Същата година, за съжаление, когато откриха академията, 86-та, той получи инсулт и се разболя и повече не можа да дойде в България. И едва чак след като излязох от казармата, точно 88 година, отново поднових така под нейното настояване опитите. Аз направих отначало сам такъв неофициален видеозапис. И тогава той каза, че желая да работи с мене.
Маестрото се вълнува до крайна степен. Всъщност, изпели сме, имахме още един колега бас, който по-насетне престана да пее, дуета, сцената между Филип II и Великия инквизитор. И доколкото си спомням, аз бях Великия инквизитор. Маестрото се вълнува до най-крайна степен, изпитва ярост, гняв, така се възпламенява, че едва изговаря думите, не е на себе си, препълнен е от емоции до такава степен, че не е способен да даде нито един съвет, нито едно обяснение за това, което изпитва. Абсолютно невъзможно е да каже и две свързани думи, емоциите преливат. Bene. Разплаквал ни е от невъзможността нещо да направим и от начина, по който буйстваше и ни натискаше да го направим. Но мене лично ме е разплаквало и с това, когато нещо като се получи до някъде добре, когато той се разплаче. Не бих искал да се ласкаяча от нашите постижения, по-скоро от красивата музика, когато все пак аз лично, айде ще говоря за себе си, бях толкова млад и неопитен, че не мога да кажа, че изведнъж някакви големи постижения съм показвал, но когато явно е можело да бъде поносимо това, което изпявам, се разплакваше и това много така стресиращо ми действаше. Той имаше своята, как да го кажа, начина, по който се изразяваше, не винаги можеше да бъде разбран. Поне от мен. И от тук конфликта. Един млад, съвсем млад певец като мен тогава, все пак. И неговото желание всичко да бъде перфектно, сблъсъка на недонаправена вокална техника, желанието да направиш интерпретация от висш пилотаж. И ставаше много трудно. И с него съм имала такива конфликти, особено за прословутата ария, която аз се казвам. От тогава много не обичам да я пея, но имам запис в радиото на Лиза, ария на Лиза от Дама Пика, която той изпадна в абсолютен делириум, гняв и считаше, че аз на инат не мога да вкарам това чувство, което според него е вярното чувство. И когато след 3 изпявания през сълзи и всякакви хлипания от моя страна и инат, с обещание, че на другата сутрин ще си замина от академията, той след 3-тия път си вдигна главата, така беше много гневно и просто течаха сълзи от очите му. И тогава каза: Лиза, ти ме разбра. И се разплака. Bravo, Maria. Той казва: аз искам да работя Елизабет от Дон Карлос, искам да работя Леонора от Силата на съдбата. Това е. И до края на престоя ми там не му беше приятен фактът, че предлагам Вагнер, Рихард Штраус. Просто не искаше. Особено пък Моцарт. Нали, явно си изграждаше някаква представа за гласа и нещо този глас в един определен репертуар го вълнува. И така остана верен на това. Когато години минаха вече след неговата смърт, влязох в контакт с госпожа Франка и казах, че съм избрала да пея в Скалата Ариадна в Наксус с Джузепе Синополи. Тя: ами хубаво казано, не забравяйте какво казва Борис. Италиански репертуар, Верди. Последствие настанаха вече, ми се изясни, че не е важно какво пееше, как го пееше, как си разбран. Това беше най-важният урок. Имах щастието там да открия руски репертуар и специално
репертуара на Мусоргски, или както И той Гречанин. казваше, Мусоргски. Да. Ударението е се Мусоргски. нервираше, Много да. се нервираше. Така че песни на Мусоргски изработих така с него доста, и една моя любов, която много така се впечатлявах от записите на песните на Гречанин, в които той е направил, и той ми даде нотите, които ги нямаше в България. Започнахме да ги разучаваме. И години след това, когато се връщах към тях вече с повече опит и с по-добра вокална техника, бележките, които тогава съм си поставил върху партитурите ми, помагаха все едно, че той дистанционно в времето, години след това, продължаваше да ми дава съвети и да ме учи. По принцип, програмата учебната беше така организирана и тя, докато до нашето отиване, е работила по този начин. Отиват специализанти с стипендия на Министерството на културата. В част от тази стипендия са средства за живот, така джобни пари, да кажем. Другите средства отиват за часове по италиански език, за часове по вокална техника. И също имахме няколко лекции по история на операта, така като някаква общообразователна такава някаква дисциплина, ли как да кажа. Първите 2 месеца всичко това течеше и беше чудесно и си вървеше по стройна програма, но след това в зимата на правителството на Андрей Луканов секнаха всякакви средства. Та дори нямаше средства да се плати отоплението, газта. И тогава господин Карталов, на когото и до ден днешен се възхищавам на изобретителността и на мениджърските умения, се впрегна своите познанства и успя да ни организира, мисля, че 4 са. 4 бяха тук, забелязах, в малки градчета и не съвсем много близо до Рим даже. Натоварихме се в един автомобил и така в периода между Коледа и Нова година изнесохме тези концерти и с средствата от тях имахме и за джобни пари някакви, също така и покрихме някои от сметките. Госпожа Франка прояви благородството тогава да започне да ни изхранва. Когато ти си тръгна и пари от Франка нямаше, така че пък аз започнах да давам по 3 часа след обед между уроците. Гледах едно бебенце. Ходих да го гледам, след това едно друго дете, бебиситер, за да можем да се изхраним. Ако там не ми се бяха случили подобни изпитания, които днес с умиление си спомняме, по-късно също съм имал такива случаи в студентстването ми в Англия, където и трябваше и да работя и съм си броял стотинките. Но това беше една подготовка във всяко едно отношение. Една друга идея на маестрото, че той е казвал, и това често се цитира и в един от филмите за него го има, че изкуствата трябва да бъдат като ято. Че всички изкуства трябва да се движат заедно в една посока. И това е заложено в идеята на създаването на неговата академия, която се казваше Българска академия за изкуство и култура. Там трябваше да присъстват и да живеят художници, млади художници, които специализират в художествени училища в Рим. Трябваше да живеят инструменталисти, които учат в други училища. Трябваше да живеят певци, с които работи той, но които също учат и на други места. Актьори също. И всички тези хора трябва да бъдат събрани под един покрив, да сядат на една маса, да се хранят заедно, да си пиват заедно, да живеят заедно, за да усетят как
наистина изкуствата се преплитат едно в друго. Аз мога да говоря конкретно това, което усещам след толкова години на сцената, че съм имала няколко ментори в кариерата си. Първо Борис Христов, второ Мартина Аройо. Много съм благодарна на Юлия Винер и Илия Йосифов в академията. И всеки един от тях, от Илия Йосифов научих така да гледам по-леко на нещата. Нали, забавлявай се все пак. Музиката и също и певците трябва да се забавляват. От Юлия Винер се научих да разперя крила и да не се страхувам. От Мартина Ройо да бъда много педантична към вокалната си техника и да не допускам гафове и да не допускам грешки, които могат така да променят много лесно пътя на един певец. Но от Борис Христов това, което научих и мисля, че ще бъде до края на живота ми и на сцената, е никога да не се отказвам. Ние и Пламен ще запомни как той стоеше над неговото бюро на буквално 3 метра пред нас с тази почти парализирана дясна ръка удреше с такава сила по масата, да тактува и да се нервира. И той дирижираше. Но просто винаги си пред мен стои. Аз не случайно казах, той е седнал на един стол в залата, където съм. И в момента, в който усетя, че не ми достига, защото ние сме хора. Певците също имат болки, страдания, слабости, имат дни, които се чувстват страхотно, има дни, в които едва стават от леглото. Нали? Но само като си спомня тази, все едно ще го направиш, ти можеш, и този юмрук и над, да. И това, само като си представя тая сила в това немощно тяло тогава негово, и ми идва невероятна сила. Това за мен това е просто голяма мощ, която няма да забравя и присъства винаги присъства в залата. Както казах, в момента, в който усетя, че нещо още малко и ще се предам и нещо ми дава тези крила. Това е той инат, че мога.
мене започна да събужда тази твърда мъжественост и това да отстоявам това, с което съм се захванал. Но иначе не би могло да бъде в ужасната конкуренция и в ужасните трудни са условията да се прави изкуство. И не само в България, навсякъде. Много за своята неотстъпчивост, която все съм си мислил, че не ми е присъща, дължа на него. Той ме насочи, предопредели ми пътя и по-нататък. Между другото, той ме насочи към следващата ми учителка Ирина Щиглич, с която тя е пианистка, беше пианистка. И с нея той е работил и е правил записи именно на тези песни от Гречанинов. Оттам нататък, когато си тръгвах от академията, каза и няма да учиш в Италия. Никаква Италия. Тук нищо няма да направят. Само ще вземат парите. Трябва да отидеш в Англия или в Америка. В крайен случай в Америка. И аз нямах никаква идея за Англия, обаче съдбата някакси така стана, че докато учих при Ирина Щиглич, при която той ме изпрати, каза и отиваш и започваш с стара музика с нея. Почвате с Бах, за да стигнете до Верди. И да, абсолютно точно така. И така и стана. Започнахме с стара музика. Тя, като ме срещна, каза: че какво толкова ви е харесал Борис Христов? Та вие нищо не знаете. И абсолютно в неин стил, абсолютно като негово естествено продължение. И след нея така се случи, че успях пък да отида, благодарение на това, че от нейния клас поканиха частния клас, нейни възпитаници да седят на прослушване и успях да отида да уча и да си завърша музикално образование в Англия. Аз, между другото, доста време след това следвах тази посока, защото пеех само Верди. След като се върнах в България, само Аида, Трубадур, Дон Карлос, това бяха моите роли. Но в последствие вече, когато заминах да уча в Америка и първо открих Рихард Штраус, който аз обожавам, и Рихард Вагнер, и така нещата се променят. В крайна краща аз трябва да направя това, което аз считам за важно и за нужно. Но това, което говорихме, безкомпромисността на Борис Христов, той беше много праволинеен в оценката си и отсреща трябва човек наистина или да си поплаче и след това да се избърже сълзите, както по филма "Москва не вярва на сълзи". Същата работа с ние се смееме. Тук имаме един млад колега, който беше дошъл точно по това време, когато ние бяхме в Рим, да търси оценка от Борис Христов за пеенето си и така нататък. И той стоя, гледа, слуша мръщо и казва: това, което мога да ти кажа, да отидеш да купиш един пистолет и да гръмнеш твоя учител и после сам се гръмни.
И с това приключи урока и консултацията стана и се прибра. И никога няма забравя това. И дори, нали, всяко едно участие, което има, викам, дали има някой седнал там и каже, трябва да си купя една пушка, да вземе се гръмне. Защото в края на краищата това, което правим, наистина човек трябва да го направи толкова добре, че да няма такава оценка. Piano. Io ti immolai. A piacer mio la sentenza sarà. Ние бяхме в един период около Великден и той много слушаше музика и обичаше да слуша музика с нас. Почти винаги беше задължително някой от нас да му прави компания и понякога се разискваха и се споменаваха някои неща от това, което се слуша. С мене много слушаше Матеос Пасион. И непрестанно това продължаваше, може би, няколко седмици. Аз толкова се впечатлих и толкова се пристрастих към това произведение, че даже си купих партитура там, за да следя всичките инструменти и гласове как се движат. И едва скоро си дадох сметка, че някак си е предопределил моята връзка с музиката на Бах и дори с това произведение, което много пъти съм изпълнявал вече, десетки пъти. И в Англия, където по-късно отидох да уча, и когато се върнах в България. И беше първото нещо, което професионално записах само година, през 1992 година, само година след като се върнах от Рим. Странни така насоки, съдбовни даваше въобще, все едно дори само с присъствието си. Той е навсякъде. За нас беше много не само емоционално, носталгично. Някакси поне аз, влизайки вътре, исках да видя всичко така, както съм го оставила, но то не е и няма начин да бъде. Вече е Български културен институт в Рим, не е академия на диарте, култура, както беше някога. Как да кажа, духа е навсякъде, дори в книгите, които все още ги има. Библиотеките, Пламен веднага се поразрови, намерихме мустаците му и така нататък, всички гримчета, които са се запазили. Но за мен аз дори исках да бъда в същата стая, в която спях в академията и слава Богу и бях, да. В същото легло, някак си да си припомня това, което е било преди 24 години. Също изпитах такива сантиментални чувства и усетих, може би за първи път, че не само съм възмъжал, ами наистина съм започнал да остарявам. За мен беше една хубава равносметка. Какво постигнах за тези години, какво не можах, какво още бих искала да направя. И това може да ме накара да се замисля също по подобен начин. Да си преценя какво трябва да направя от тук насетне. А как в един момент всички стръгваме от този живот и никой нищо не взема себе си. Важно е да остави наистина това, което е оставил Борис Христов в нас, защото ние нямаме нищо негово материално. Аз нямам дори една картичка от него, погледнато, нещо написано. Да, дори автограф. Да. И гледаме тези портрети и си казвам, да, портрети, обаче е това, за което говоря, че той съществува в моята душа. И много ми се иска един ден, когато и аз тръгна от този свят, да има някой, който така да каже, тая Мариана, толкова я обичам, така, толкова ми помагна в толкова душа. За това си дадох една равносметка и бих искала от тук нататък в живота си наистина да оставя след себе си една такава диря, в която хората кажат, обичахме тая жена. Дай Боже да имам години, колкото той имаше, да живея и не знам какво бих могъл да направя в тези години, но във всеки случай трябва да е нещо ценно, нещо полезно.
това за мен е от тук нататък. Искам да оставя след себе си една диря, в която да има хора, които да кажат наистина и благодарим, че я имаше. Така както аз благодаря на Борис Христов, че го имаше в моя живот. Adorabile, adorabile beltà, terra d'essa a qual tu sei, sul mattino dell'età, terra d'essa qual tu sei, sul mattino dell'età, terra d'essa qual tu sei, sul mattino dell'età.